Добър вечер! През утрешния ден ще бъде облачно и на много места ще вали дъжд. Температурите ще са все още високи за сезона. В сутрешните часове най-низките ще са между 1 и 6 градуса. Вятърът ще е слаб до умерен от изток-югоизток. В най-топлата част от деня ще е между 5 и 10 градуса, в югоизточните части до 14. Налягането ще е по-низко от средното за месеца. В планините ще е облачно и ще вали сняг. Вятърът ще е умерен, в източна Стара планина на момент и силен. Ще застудее и на 1200 метра ще е най-много 2 градуса, на 2000 – минус 1. На Балканите на много места ще вали дъжд. По-значителни ще са валежите в западната половина, там ще бъде и по-ветровито. На полуострова ще нахлува студен въздух, но все още ще бъде по-топло от обичайното. Над Западна Европа се очаква затопляне. На много места там, както и на Централна Европа, ще вали дъжд и сняг, а в Северна и Източна само сняг. След обяд над Северна Франция, в Белгия и Холандия облаците ще намалеят. Слънчево ще бъде на Пиренейския полуостров. В Италия валежите постепенно вече ще спрат. У нас в неделя ще нахлуе студен въздух, ще остане облачно и ще вали дъжд, пред Балкана и по високите западни полета сняг. В понеделник вятърът ще отслабне и валежите ще спрат. Няма да е задълго обаче. Във вторник отново ще се заоблачи и ще завали в западната половина сняг, а в източната дъжд. Такава е прогнозата за времето. От мен спокойна вечер!